Вие сте с BTV Lady. Вие сте с BTV Action. Днес е 26 април. Почистването на България за един ден. Да, също така и региона около община Средец. Днес ще ви представим нашите участници в акцията. Ето ги и тях. Ето един участник.
сини пламени, леки и златни. Ти участва и помогна да изчистим България за един ден, да е сред най-мащабните и ефективни доброволчески кампании в света.